Всеки ми казва, трябва да пееш с послание. Окей, тогава, ето го моето послание. Послание. Знай. На беднотията знам вкуса, пътувал съм с буса, но срещал съм и тук са, за жалост порядко, отколкото ми се иска, някой пак решил да ме удруса. До стотинка вино, то министъра с данък или в магазина продавачката Минка, да ми каже, че кафето скъпо е и трябва да пия инка. Купуваш хляб само на половинка, как да ти се вижда после живота пин, като всеки ден получаваш линк с поредното убийство или обещание на някой политик. А дали, ако всеки млад човек нададе вик, ще промени този шибан облик на нашата държава. Чуде се дали в нея побеждава този, който мнението си отстоява. Май не, и той знае се, на това значи ли, че никой нищо не трябва да прави, бе, без въпроси да задава. Гласува за този, който след 4 години пак ще псува и пак не осъзнава колко много това му струва. А престъпление е гласове да се търгуват. Почвам да си мисля, че хората от това къде и как живеят не се вълнуват, и само чалга и наркотици ги интересуват. Живееш на заеми, вземаш, връщаш, а трябва да плащаш и найми. Да не забравяме, че ядеш от време на време, да не стигаме до крайности, изпадаме в подробности, дори и да ти дреме, пак дремеш, пък стремеш, не ми се занимава, казваш си, а времето си заминава, голотемето остава, какво очакваш да ти кажа, браво? Сори, здраво, борих се, не малко сторих, но жалко повтори се мизерията, когато вратата си отворих и видях отвън какво става. Хора с самочувствие високо, колкото на окосена морава. Простена държава с упропастена слава и психика слаба, наведени кът баба, за да изкарат хляба. Някак си не ми се струва, че така трябва, а на теб?